С изпълнение на фолклорен ансамбъл Разложки мераци стартира днешното издание на предаването Опазители на традициите. А поводът за среща с самодейците е голямата награда от Международен музикален форум, която те спечелиха, а именно бронзов Орфей за красотата на българския фолклор, любовта и мерака, с който го изпълняват. Ще разговарям с Райна Асева, хореограф на ансамбъла, и Благой Юроков, главен художествен ръководител. Здравейте! Здравейте! Госпожо Асева, какво показахте на този наистина голям международен музикален форум и с какво успяхте да спечелите и публика, и жури? На този голям международен форум ансамбъла се представи с една китка с популярни разложки песни, които така ги подбрахме, че да можем да направим и подходящата хореография. Включихме характерните движения за Пиринския регион, които бяха изпълнени толкова красиво и толкова завладяващо от танцьорите. Нямаше начин да не грабнем вниманието и да получим аплодисментите на публиката и журито. Господин Юроков, традиционният фолклор ли е нашата опора, нашето лице пред света? Колкото до местния фолклор, освен автентичното му изпълнение, правиме обработки и се стремиме да запазим ансамбъл както си е с трите компонента. Може би това беше и един от начините, по които спечелихме журито, защото много малко състави вече са с танцьори, певци, певици и оркестър. А когато подбирате репертуара на ансамбъла, допитвате ли се до по-старите, по-възрастните хора от Разлог, за да подберете наистина най-специфичното и най-ценното? Ами, тук е момента да кажем и за Елена Околска. Тя беше една от певиците, които ни помагаше самото начало. Сега нейната дъщеря е при нас. И естествено там подбираме и песни, и обичаи, които евентуално може да се представят. Възрастните хора са неизчерпаемо богатство, от което можем да се учим. Ти си мене ли?
Господин Хаджиев, вие сте един от участниците в фолклорния ансамбъл Разложки Мараци, но всъщност повече от 20 години се занимавате с традиционен фолклор, бит, изучавате всичко това, което ние днес виждаме като наследственост в Разлог. Може ли обаче да се каже, че фолклорът е вид мост между нас и нашите предци? Ние сме закърмени с това нещо. Просто това не може да се опише по никакъв начин с думи. Това се усеща отвътре. Това е някакво духовно унаследено от нашите предци, така да кажем. Какво е усещането обаче да бъдеш самодеец? Не е ли отживелица спрямо младите хора, които днес живеят в един доста по-модерен, дигитализиран свят? Мога да кажа, че не е отживелица. Даже има много хора, се запалиха по ушиването на носи, на костюми, такива кукерски, защото се занимаваме с така наречената традиция тук Старчевата, която е традиционно тук за нашия край. И мога да кажа, че има интерес към запазване по някакъв начин. По-съвременен вид е, но се запазва и се предава.
българската жена още от векове се слави със своята красота и тази красота старите хора възпявали в народните песни. В някои от тях се казва: Девойко Мари хубава, като слънце грееш, лицето ти ружа в градина, очите църни череши. А този разказ ще допълни моя събеседник Борис Ракладжиев от Разлог, който издирва и колекционира носии. Носии, защото според мен носията допринася да бъде цялото това описание пълно, за да може да се опише наистина красотата на българката. Господин Ракладжиев, вас обаче какво ви накара да отворите бабината ракла? Историите, разказите от баба ми, от дядо ми, от роднините ме накараха да отворя раклите и да видя какво съкровище се крие в тях. И тогава се породи интереса към традициите, към народните носии, към колекционирането и издирването на носиите на Разлог, защото разложката носи е изключително богат. Можете ли с няколко думи да опишете всъщност каква е носията на Разлог? Да. Разложката носи е изключително стилна, красива, богата на орнаменти, женска и мъжка, има делнична и празнична. Разложката носи от цялата котловина, мога да кажа, че е една от най-красивите. Първоначалната носия е била ентерият, тя от саичен тип. Оттам се преминава към по-градска мода, към фустаните, които се скъсяват. В началото са били кошорести фустани, които са били дълги до петите, почти. С напредване на времето към края на 19-ти, началото на 20-ти век започва скъсяване, както и на ентериите и на забуните, които в последствие отпадат. Като носи остават кошорестите фустани, след това се появяват плисираните фустани, които са алени, зелени, кафяви, винени. Появява се последно якорудския фустан или аления разложки фустан. Това е края на развитието на облеклото в Разлог, но изключително интересни са запеските в Разлог. Има за малко момиче, например връбчовите очи. След това се оголемяват за моми. Има лалета здравец. След това момата бродира портите, които дават даровно на свекървата. Те са много по-големи. За възрастните жени са по-големи запеските и по-наситени. За малкото момиче са много по-изчистени. А запеските се срещат единствено в Разлог. Гайтаните, формите на гайтаните, на мъжката носия, на женската носия също са много красиви. Обяснете ни нещо за тях. Алените фустани има кръгове, кръговрата на живота. Те са много красиви. Гайтаните са черни, на мъжката носия има тип елбетица, се получава на ръкава, на дорамчето, най-връхната дреха. Другите, които имат много гайтани, мъжка дреха с много гайтани, това са ачмите, те са чохени. Плата го купуват от пазарите на Драма, на Солун, шити с бикме, но те са много по-късно влияние. Те навлизат от част от Беломорието, от бежанците, които идват от Беломорието. Те също донасят много от ачмите, но типичната разложка носия мъжка е с потури, винен или червен елек и до рамче черно или в естествения цвят на вълната бозав. Бозаво, кафяво, това е естествените цветове. А вие само носи или колекционирате или и други предмети от бита? Не само носи, много тъкани имам, които са от изработвани от разложенката, писани ракли, които са страшно красиви писаните ракли. Това е изкуство, писаните ракли. Много уреди и пособия от къщата на стария разложенин. Мога да кажа и оръжия. Имам единици, които се намират в моята колекция. Но това са нещата. Главно носи и накити и други неща, които съпътстват една носия, като манистени колани, например. Тепелъците, който защитава главата, това го носят. Това е накит, който се дава по време на сватбата от свекървата, в зависимост от материалното положение на семейството. Защото да имаш сребърни накити не е било достъпно за всички. Които не са носили сребърни накити, са носили накити от маниста. Но Разлог по това време има много заможни семейства, занимаващи се с скотовътство, които са имали достъп до пазарите на Солун, на Драма, откъдето купуват накити. Хората обаче днес в Разлог, пък и не само в Разлог, все по-често обличат носия, търсят повод за да се облекат. Според вас каква е причината? От чувство по носталгия за отминалите дни или просто повод да се върнем към старите ценности?
забелязвам огромен интерес от младо поколение, мои приятели, които взеха да обръщат внимание, да се интересуват, да четат, да питат възрастни хора за правилното обличане. И това се възпитава с всяко поколение. Се възпитава любовта към народната носия. Всичко тръгва от семейството, от рода, от родовата памет. Госпожо Ласева, традиционните обичаи намират ли днес място на сцената на ансамбъл на Разложки мераци? Да, мисля, че спокойно мога да кажа, че намират. Ансамбъла направи един голям спектакъл по повод 105 години освобождение на Разлог. Там изключително много бяхме използвали песни, обичаи, които да включиме в самите картини на спектакъла. Господин Юраков, каква е вашата цел като ръководител? Да се придържате към традицията или да търсите по-съвременен, по-нов начин за нейното представяне и по-точно сценично представяне? Колкото сценичното представяне, с това, което разполагаме, се стремиме да го направим достъпно и да се възприема от публиката. За автентичното изпълнение си имаме достатъчно репертуар, но се стремим да правим и обработки, да има нещо съвременно, което да прогресира по някакъв начин до по-младите, да може и те да се запалят и да идват, да пеят, да свират, да играят. Пожелавам ви успех на всички ваши участия. Благодаря. И очакваме да ни гостувате отново с нови песни и репертуар. С удоволствие.